Здравейте, аз съм Шаро Кекси, както виждате не сега GTA 5 синглплеер. Както сте видяли от заглавието на този клип, днес ще ви покажа Spider-Man мода. Всъщност това не е Spider-Man мод, а по-скоро е... нали наистина как се нарича, как се само Just Cause 2 Grappling Hook мод. И да, значи линк към този мод ще има в описанието, всеки от вас, който иска може да си го свали, само че само да спомена, че се закупува, струва $1 този мод. Значи пишете, нали, да не се разпространява безплатно и такива неща, понеже човека замисля да прави още такива и съответно, нали, аз няма да сложа линк, откъдето ще може безплатно да си го свалите, именно трябва да си влезете и да си го закупите, ако искате. Добре, значи сега първо се включа год мода, че много може да се намерите този мод просто. И да решим къде да отидем. Мале, виждам къде мога да отидем. Чай сега. Стига бе, парашута ли включи? Господи. Все още не ме бива много. То си личи май. Значи може всичко да си правите да закачате коли и всичко както на Just Cause 2. Чай само. Айде де. Добре. Само да подключа на някое оръжие, което ще трябва малко по-бавно. Добре, там. Айде бе, скачай. Добре. Как се скачих изобщо не знам. Къде отида онзи балона, би иска да се скачи на него, значи може да се качите на балона. Това е изключително готино. Мале, това самолетите е там. Чайте, айде. Я. Чакай, там не стига. Балона! Господи, стигна! Хора, стигна, погледнете ме, аз света! И отивам към балона. Опа. На него съм! Значи, просто виждате, много е готино. Всеки, който иска, може да си го стига да се позабавлява. Значи, сега какво да правя на този бомб? Спална някакво превозно средство да скочи от тук. Значи, и също така пишете в коментарите дали искате да гледате още, нали, геймплей с този мод. Това пони бе, това пък чак сега си белязвам. О, господи. Господи, накланя самолета. Чак са. Стой. Ще го закачим за това нещо. Като да може да изпадне. Чакай, нали го закачих. Да го подсигурим. Да бе, закачу съм го друг път. Значи за това май не може да се закача. Добре, да видим нещо друго. Това видяхте, че не може. Пак ли не го закачих? Добре, значи или не може да закачи, аз не го правя толкова бързо, че да такова. Получайте, например, напред да го спалнеме. Добре, ето сега вече. Да връзка към небето, бе. Добре, не дали съм го закачил сега. Сега му вече. Мале, закачил съм го, ма... Да, хора, закачил съм го, господи, вижте колко е готино просто. Значи... Значи много е готино, няма що направо. Може да се обаче тази част сега с мене. Даваме спира. Защото може две коли да качели. Така. Добре, сумитам от тук, чакайте, че... Добре, отгоре съм, не отгоре. Да речеме, искаме някоя кола ни дразни. Ето този бук, например. Закачаме го. Сега само някой, който е в движение, така по-напред да го закачен. Така, например, той сега не съзнава, че е закачен. Но! Превърна залива и... Останаме да ще бъдне въжето. Няма идея начин, на магистралата става най-добре, понеже там карат с изключително висока скорост и да видим. Айде си сега да почне да дърпа. Като просто... Това за това. Опа! И... Гледам се опъра. Дай си отвори! What the fuck? Само дето не мога да влезна вътре. Стига, бе. Да речем да закачим тази спортна класа това. Добре, аз звучи по-скоро него само. Тази класа, тази. Чекай ги или... Господи, че не бива... О, май ги така. Ще го река. Чай сега. Отидеме на това там. Айде карай, бе! О, не!
гледам това и да видим сега как ще го обърне. Не, само ще обърна. Няма що. Добре. Значи за сега стават някакви брутални фейлове. Също това може да се случва с H. Ето виждате, когато е изключене на друг, когато е изключене на пост с контрол и може да видите нали, модовете от този човек, който са направени. Друго какво, значи с Z имаше нещо, обаче не помня точно какво беше. Я видим как изглежда само това на first person, че нямам идея как изглежда. Да, мъжето не е най-реалното. Мале! Изглежда като телепорт това. Какво? Нещо за... О, каква мазна идея имам, дай това. Човека. Закачих го! Да, закачих го, вижте го! Мале, младите като... О! Вижте го, бе! Не! Защо спря, бе? Да, не пъти се плаща за това. Стреля за това. Също като може да се качвате като на чист колко с 2 по най-готвия начин. Също така може да напускате с F. Това не се го направи също. Горе съм. И сега, какво да се закача? Освен много, господи, край! Ударих с нея. Аре, вижте само как ми дука дрехата. Чай, точно ми превара ли, бе? Я спирай. Това панто ми изглежда готино. Яра го закачиме. Даже направи цялото от другата страна. О, господи, тази кола за този човек. Чайте, закачих ли я? Не съм я. Аз спирам тук просто. Значи... What the hell? Значи, това нещо бъгнато. Много бъгнато просто. Този тунел е, значи, не направя добре. Искам да се закача и там чак. Не ми се вяра да стия до все пак да пробвам. Да, не успях, значи аз мисля, че има кола, той изглежда, че има кола. Дайме да за този човек там. Ужас. Чайте, сега искам да скача да ви покажа едно друго нещо, една друга опция на този мод. Така. Спокойно, бе, хора, аз съм Супермен. Мале, щупих си главата. Значи, ако някой човек ви дразни и тръгва да бяга, просто го хванете и го закачете за друго чаве. Чайте, само че аз не успях да ги закача един за друг. Той пък умря ли, бе? Ужас. Еми, значи тази кола ще си носи един труп. Добре ли си? Съжалявам, че ти го причинявам, ама... Късмет просто, човек. Ко, бе? Сега ще виж. Господи, това си прави състезание, просто това. Та, искам да отида на някое по-публично място да видите какво става, като закачите малко повече хора, става бахти някакво тотално объркване, заплитане. Двама тичат на различни посоки и се сопват. Сега ще видите точно. Тичай, о господи, запотих се, бе. Гледайте сега. Значи този е жив. Не тичате на една и съща посока, бе. Закачихме за дървото. О, господи. Господи! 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 О, господи! Получава оргазъм. Не! Ще ни опръска да бягаме. Господи мили. Вижте само на забавен кадър как изглежда.
не спира, вижте просто. Господи, не спира. Ужас. Значи, някакъв тотален ужас тук става. Дай да ти измия зъбите, моя жена. Сега пак натам. Чакайте, къде отиде, бе? Ма тя май си играе с мене. Ти с мене подигравка ли си правиш, бе, а? А? Тази просто се побърка, хора, какво да ви кажа. Опа, ама аз стрелях с... Не, да кажете хич въжета, не съм направил тука. Аз забравих, че съм с грапли и хука. Аз затова така направи са... Ужас просто. Добре, да пробваме нещо, което не съм пробвал до сега. Това за почтата. Добре, не може да откриеш една почта. Сериозно. Чайте. Тя нам помогна на горкия човече. Айде. Тя за талите закачих, бе. Добре, да пробвам аз да подкарам, да има какво ще стане. Нищо, просто си потеглям. Добре, я да пробваме, например, да закачиме за... Ейто тази там почта. За моята кола. Ето се обърна. И кола с почта, носиме почтата на всичките, който иска. Взима си безплатни писма, пазете се. О, господи, обърнах даже колата. О, какви трикове правят тук някакви, минавам покрай това. Как искам да ударя някой. Айде, бе! Защо? Мале, някой се бъгна колата и изчезвам просто. И да, хора, до тук мисля да приключвам с този клип. Ако искате да гледате още клипове с този мод, някакви идеи имате, нали, какви прости да правя, може да ми кажете в коментарите. И ако искате съответно да го направя това нещо, харесайте този клип, оставете по един коментар и се молите за моя канал, за да не мислите всеки ден. Може, че бях с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!